Так. Баб не хора има на този свят. Добре, защо мисли, че ми е слон? Ми е нормален човек, какво има на нея? Ето, вижте, нищо няма. Мия нищо няма на Мия. Значи, Слон с нос. да, между другото, Мия, дали имаш нос? Лиля. Ето вижте, Мия има нос. Ето има нос. Така че, съм много съгласна, че има нос. Ама, за това, че е слон, съм съгласна. Слон с нос. Тя е човек. На нея. Чакай, какво ще го въпросна? После смешна. Освен, че се вършил грозни. Да. Така че е грозна. Аз много съм, но Мия не. Ау! О, май бада! Ако се не, ja? Да. Не, по ти не деш. Не, по ти не деш нищо.